Здравейте, аз съм Шаръл Хекс и добре дошли в Грани 3. Наскоро видях, че е пусната новата версия на играта. Здравей, ба! Майко мила, лудия старец, стреля дори, а това духче къде изчезна? Мали, добре. Очертава се да бъде интересно. Разбира се, преди да започнем, ако искате да я довършим, като цяло да направим поредица на тази игра. Не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това да ви напомня, че днес ще бъда нажива в Facebook страница, която ще откриете долу в описанието. Майко мила! Тази ми дойде до камерата. А катапласна! Ах, катапласна! Разкарай се от тук, бе! И още нещо, не само те ще бъдат страховити, защото от лекарствата, които взимам, само погледнете. Това беше много по-зле. Момента е добре. Така, ами да започваме, че тази тука почва да ме ядосва. И двамата, разбира се. Слендрина. Дъра, дъра, сточе дъра. Ако изпуснеш нещо на земята, Грани ще дойде, ма дядката нещото не чува добре. Ако видиш Слендрина, гледай на някъде другаде възможно най-бързо. Теди, изприт импорта. Теди, мечка или какво? Ако се хвана на капан, съсев мога да се махна. Мога да се крия под легла и гардероби. Имам 5 дни за разъсмъртна. Ще започна директно на нормал. И разбира се, това ще ми е едва първия опит. По принцип няма да имам идея сега какво се случва, но нека разберем. Уля-ля! Интересна къща, ама не бих я доближил. Чакай да вляза. Каква дървена камера, харесва ми. И сега бабушка от някъде ще изскочи, нали? Мале, ще ми изкара къла. Не се завъртене обратно. Чух стъпки. What the hell? Добре, трябва да видим как да спуснем този мост. Но не знам на къде трябва да бягам, ама чакайте. Това по-скоро от къщата само. Или ще бъде и отвън. Не знам. Welcome! Леле, дедята! Не, не ма стреляй! Първи. Ау! Някакво мазе съм. Така. Бързо, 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 отключвай. Леле, ма то става доста бавно. Оле-лей! А! Този изсъхнал! Тук сме нагоре, добре. Я дайте да го отворя тос умрелия. Може да има нещо при него. Давай, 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 давай. Ще се науча да разбивам и банки. Ами... За жалост няма. Така. Не мога да надниквам наляво и надясно. Падлоки, окей. Какво е това? Нямам никаква представа. Да слезем надолу. Имам ли инвентар? Не. Ехо! Кроубар ми трябва за това, окей. Тук мога да се крия. Предполагам, мале, аз толкова ли съм слаб, бе? Пах ти шкафа. Не работи. Билети за какво? Това да не е било кино случайно. О, не. Метрост... Ааа, леле, майко!
Как стана това? Изобщо ня чух. Holy shit. Един ден замина вече. Папте, изкарам и ангелите. Пах ти, звера. Добре, да е, надявам се да не е там сега. Е, айде стига де, майна! Или това беше само jumpscare? Бабушка! Стига, няма ти взема компотите, спокойно! Не се притесняй! Нещо отвътре блокира. Не! Не, робот! Робот! Пак ти шибаното нещо. Ще ме заболи гърлото, ей! Дедята го е чул! И бабушка и тя. Смятайте този робот колко е силен. Олелей, и сега трябва да чакам до утре сутринта, за да се разкарат. Добре, мисля, че е време да се умитам от тук. Надявам се само да не се покаже и така от нищото, защото е много болезнено. Добре бе! Как става това? Усещам как днес няма да направя абсолютно нищо. Усещам как ще ми отворят вратата. Чувам я! Или него, или нея. Тука няма да ме видят, нали? Сей съм. Къщичка! Видя ме! Как бе? Кажи ми, че ти се привидя. Кажи ми, че ти се привидя. Моля ти се. А, не! А, не! Значи дядото може да бъде човечен, ама бабата не! Ще да види и ще дойде да пласне! Какво да ви кажа? Ден 4. Малкия Сашко ще изсъхне. Скоро ще ме разпна на кръст. Или ще ме изпекат, или ще ме сложат за буркани. А, гардероб! Да изсъхнете! Така, да огледаме. Имаме стар телевизор. Мисля, че чука вратата, защото я и затворих. Добре, време е да изляза. Няма кабелна телевизия. Ууу, добре, мога да се скрия отдолу. Бах, тя съм плък, бе! Мисля, че е време да излезем. Мисля, че е време да се върнем. Е, прецени го един път. Не, не, не поглеждай. Добре, отида наляво, което значи, че аз ще тръгна надясно. Нека само я изгубя от обсек. Е, надясно ми е мазято. Демит. Трябва да намеря оръжие, помпа. Да! Убирам! Добре бе, това е психопатско. Ау, weapon key, тук има оръжие.
Падлоки. Това беше за мазията. Ау, аз тъкво излязох от там. Май се разкараха. Лошото е, че мога да нося само по един предмет. Умрях. Кво е това? Кво е това? Каква е тази глупост, която отворих? Пази ме, ключ! Ще те наръгам в очите! Умрях. Тук липсва едно парче. И? Това трябва да се запали. А какво ще стана, ако си седя в клетката? Това не се чу. О, не! Това трябва да знам абсолютно всеки хайдинг спот. Не мога да се направя на Джимми. Умрелия. Приятел, аз съм умрял. Не ме убивайте. Дядо! Умрял съм, бе! Умрял съм! Умрял съм! Не ме убивай! Та-да! А, имам още един ден. Де много минички тези хора, бе. Би направо да ги обичаш. По принцип си мисля, че като разучи играта малко повече. Абе, това е Слендрина, бе. Това не е бабата. Това с кръста много тежко. Това с кръста много тежко и някой май ме видя. Къде да се скрия? Маса! Маса! Лера, къде да се скрия? Лера, къде да се скрия? Лера, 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 дядо, не дей! Салама, малекум! Йело? Йело? не, това е брутално. Game over. Еми няма първи опит. Тегава работа. Като не знам къде да се крия, да търсим обективите е малко трудно. Все пак се надявам епизода да ви е харесал и да ви бил интересен. Ако искате да мине играта, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за моя, и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. И към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!